Уважаеми дами и господа, в момента, само секунда, вижте, ето ми го късмета за пътна безопасност. Това е една стотинка. Сега, тъй като ще да стане едно нещо, не знам кой го е пуснал. Вижте, зеленото човече, после ще го обясня днес какво правих, ще го обясня правилно, значи, ма винаги мразят и такива креативни положителни, аз нося отговорност по принцип. Виждате ли? Оп! Това е за Страсбург, за правата на човек ще стане, защото сме заедно. Заедно българите, но коренно различни, по една проста причина, че трябва в образователна система да се заложи психологически пред етика и право във всяко училище. Сега ще ви кажа едно нещо, докато си вървях, си пях едни песни за някакъв генерал, бивш примерно ли за някакъв генерален директор, бивш, че съм кандидат за някакво място, за някаква болница, примерно, вътрешно между другото, вътрешно в района, това е училище, наречено, това е хоби ми в другото. Много е хубаво, аз съм с полицейска шапка, сега ще ви покажа едно нещо от преди. Само секунда да се отегля от частни общински и така нататък. Вижте сега. Много мразя и най-неудобното е да спомнявате хора на всяка възраст. Виждате ли сега едно нещо, прощайте? Бедното съсловие на зомбиране на хора, дед ги мрази. Виждате ли? Така. Новата ми значка. И това е истината. Обаче вижте каква е разлика. Сега. По принцип от много голяма къл, това е път на безопасност, това какво е заедно, това е разликата. Еми като четете малко ще разберете. За разликата, за грешни, за неграмотност, тук не обръща внимание. Европейски съюз пак също. Това са едни платени хора, които се бърят бизнеса, аз понякъс нарушение на човешки права, така. Това съм аз пак същия. И мога ви кажа, че по проекти има неуважение към мене и към много хора, и това не е за пръв път в София. И от 5 години съм ги хванал, знам се, че се държа по този начин. Аз съм на 36 години. Има ни хора, които се държат по детски, тинейджърски начин. Това е отвратително за развитието на обществото и относно какво съм видял в миналото, сега ще ви кажа. Всичко каквото ми се е случило, спрямо моята медия и радио, винаги гледат финансовите средства. Така, ма то по пътя на логиката ви използвате всеки. Това е едното. Какво съм чул в медиите? Група хора, политици, бизнесмени, кой е бил излишен, че и журналистите били излишни в някакви медии, някакъв път е случило това нещо. Относно, че било неудобно, било на новите, които не могат да преглътнат гордостта си. Това. Новите събораха много хора, но мен не можаха да ме съборят. Аз никога няма постъпя така, ако бях със реални финансови средства, обаче вече е късно. Даже така нахитрих системата, нито един от заучените елементарни фрази да могат да кажат да, тета с маска, викам не, вашите служители не могат да носят отговорност за някакво измислено разглезано дете, да си направите, да си нахрантуйте това, което аз поне знам как да спазя основата си. Това е. Но относно знанието ми, аз съм на 25 години опит в IT сектора. На 6 години съм си го направил точно. Това. И има работа, просто моята библиотека не сте видели. Все още това, което мога ви кажа. Също, когато ми се променя гласа, това е защото живея без прозорци в район Триалица, както и на друго място, обаче шилометърната вълна и неграмотността от IT технология за космоса, за радиото от нямаме и номер, не. Било страха, че не знаете как да прочетете и да се изразите по правилен начин, да стърсите правата по нормален начин. Това е. Даже те, които са изградили системата, знаят, че не съм чак толкова стъп. Спрямо това, което съм казал за минало време. Това е всичко добро. И има едни хора, които нямат последователност, чули нещо, имат финансови средства, са дърто и са смешни. Това е. И никакви арести няма за това нещо, защото има едни хора, които слушат мен, ще ги продам. До 2 години ги продавам всичките, по този знаменател ще ви продам отново. Това е. Даже днеска пак ви продавах в Австрия, в Виена, в телекомуникационната компания, където си плащам да си имам сигнал. Това е. И в София пак ви продавах образователно, даже за 3 дена ви продавах 2 пъти, къс за 5 години. Това е всичко добро. С удоволствие е безплатно. За неграмотните. Това аз понекът не знам нещо съм. Питал ли, като не съм прочел, не съм допрочел и така нататък. Това е. Без да смесите министерства и да вратите интриги, така. Това е.
спазва, затова се смее толкова много.